Скъпи брати и сестри, здравейте и добре дошли на нашите вечерни молитви с размишление за днес, четвъртък, 3 юни. Нека да продължим с следващите стихове на Евангелие според Матей 9 глава от 18 до 34. Когато им говореше това, ето един началник дойде, кланяше му се и казваше, дъщеря ми току-що умря, но Елай възложи ръката си на нея и тя ще оживее. И като стана Исус, отиде след него също и учениците. И ето една жена, която имаше кръвотечение 12 години, се приближи отзад и се допря до полата на дрехата му. Защото си казваше, ако се допра до дрехата му, ще оздравея. А Исус, като се обърна и я видя, каза, дерзай, дъще, твоята вяра те изцели. И в същия час жената оздравя. И когато Исус дойде в къщата на началника и видя свирачите и народа разтревожени, каза, идете си. Защото момичето не е умряло, а спи, а те му се присмиваха. А като изгониха народа, той влезе и я хвана за ръката и момичето стана. И това се разчупо цялата онази страна. И когато Исус си отиваше оттам, след него вървяха двама слепи, които викаха, смили се над нас, сине Давидов. И като влезе в къщи, слепите се приближиха до него и Исус им каза, вярвате ли, че мога да направя това? Те му отговориха, вярваме, Господи. Тогава той се допря до очите им и каза, нека ви бъде според вярата ви. И очите им се отвориха. А Исус им заръча строго внимавайте, никой да не узнае това. А те като излязоха, разгласиха славата му по цялата онази страна. И когато те излизаха, ето доведоха при него един ням човек, обладан от бяс. И след като бе изгонен бесът, немия проговори. И множествата се чудиха и казваха, никога не се е виждало такова нещо в Израил. А фарисеите казваха, чрез началника на бесовете, той изгонва бесовете. А когато видя множествата, смили се на тях, защото бяха отрудени и пръснати като овце, които нямат пастир. Тогава каза на учениците си, жътвата е изобилна, а работниците малко. Затова се молете на господаря на жътвата да изпрати работници на жътвата си. Амин. Христос прави нещо ново. И новото, което току-що се е разкрило пред въображението ни чрез дрехата и меховете, върху които размишлявахме миналата вечер. Вероятно, основна тема в третата група са чудесата. Най-напред научаваме за излекуването на две жени, а после и на двама слепци. И на един ням. Всички са амехаарес, хора на земята. Те са онеправдани, отхвърлени от обществото. Жена с кръвотечение се смята за нечиста. Същото важи и за мъртво момиче. А слепите и глухия са отритнати от обществото. По определение, амехаарес не може да бъде свят. Законоучителите са категорични по въпроса. Исус обаче пренебрегва общественото мнение. Един законоучител никога не би се занимавал с такива хора. Докато Исус милее за презрение, отбягван от всички. Ново зрение за слепия, нов говор за немия, ново здраве за болния, нов живот за мъртвия. Ето какво означава новото в Исус. А именно това би трябвало да ни научат тези три чудеса. Колко уместен за неспирното благовестителство на църквата, бореща се с синкретизма на езическия свят, и с болезнената раздяла с юдейската общност, от която е произлязвал са тези събития. Тези три разказа имат няколко допирни точки, които са откроени. Новото вече е дошло, но то е достъпно само чрез вяра. Такова е недвусмисленото послание и за трите чудеса. Във всяко от тях, вярата е ръката, която хваща изумителното ново нещо, предложено от Исус. Дори и пълна с грешки и несъответствия, вярата може да помогне, стига да е насочена към Исус. Евангелистът всъщност насочва вниманието към несъвършената вяра и на тримата в тези разкази. Началника на синагогата идва при Исус като последна надежда. Жената от множеството страда от суеверия. Смята, че ако докосне дрехата на Исус, може да стане чудо. Слепите наричат Исус сине Давидов, име, което е, макар и вярно, Исус избягва заради националистически нотки. Вярата носи спасение и това става веднага, щом протегнем ръка и влезем в допир с Господа. Такова е посланието. Твоята вяра те изцели. Вярвате ли, че мога да направя това?
Такъв е ключовия въпрос, предрешил съдбата на двамата слепи. Когато отговарят «Вярваме, Господи», те получават за каквото са се молили. А началника на синагогата получава повече, отколкото е смятал за възможно. Нека да се помолим. Святи и небесни Господи, благодарим Ти, че Ти даваш, Господи, взор на слепия, сила на немощния. Господи, даваш живот на мъртвия. Защото от Тебе е живота и само при Теб можем да го намерим в изобилие. Благодарим Ти, че Ти си насочил своята любов, си я нацелил в човека, във всеки един човек, независимо дали той те отхвърля или не. Благодарим Ти, че ни обичаш. Помогни ни тази любов, която си ни показал, да я покажем и ние към Теб, показвайки я към тези около нас. Амин. Благодаря Ви, че и тази вечер бяхме заедно. Нека Господ да благослови всички ни. Желая Ви приятна вечер!